Апаратчето ти, какво ще кажеш? Какво ще кажа? Кажи, Служи ми вярно и предано. Ама чуваш иначе? Чувам иначе. Колко чуваш? Нормално като другите. Ако ти кажа фразата гора зашуми, вятър повее, Балкана пее хайдушка песен, за какво се сещаш? За какво? За стихотворението от Христо Ботев. На здраве. Да, най-голямата фраза, която някога е казал той. Гора зашуми, вятър повее. Никой до неговото не е достигнал това време да знае, че шума се движи по-бавно от светлината. Прав си. Затова като пуснеш фойерверки в небето, първо виждаш светлината, а после чуваш звука. После чуваш гръма. И шуми гората и след това идва вятър. Значи слуха се движи по-бързо от вятъра. Достатъчно. За клипа.